Някой от вас намирал ли е замразен продукт, замразено животно или нещо замразено през годините? Предполагам, че не или много малък процент от вас. Днес в този видеоклип ще споделя с вас какви находки са успели да намират учените под ледовете. От древни вируси до животни. В този видеоклип ще научите много интересни неща. Също така искам да ви споделя една страхотна новина. В моят канал вече са активирани супер благодарностите. По този начин вие ще можете да подкрепите мен и моят канал. Как ли става това? Долу под моят видеоклип в секцията с лайк, дизлайк бутона ще намерите и бутона благодаря. По този начин вие ще можете да купите благодарност и да ме изпратите. И вашият коментар ще се отдели от всички останали. Всеки подкрепил моят канал с благодарност ще бъде споделен във всяко мое следващо видео. И сега ви желая приятно гледане, приятели! Ледената покривка на Земята изчезва, и то с много бързи темпове. Например, в Националният парк Гласиер в щата Монтана, поради изменението на климата, ледниците заплашват да се разтопят напълно още през 2300 година. От 1850 година насам общият брой на големите ледници в района е намалял от 100 на 25. Този сериозен проблем обаче има и обратна страна. Подобни природни процеси повдигат тайната над уникални находки, които са в дебелите ледници, и за всяко ново откритие човечеството все повече се доближава до разгадаването на мистериите както на миналото, така и на бъдещето. Днес ще ви представя 10 невероятни находки, направени благодарение на глобалното затопление и топенето на ледниците. Замръзнал мамут. През 2010 година в може би най-непознатият и мистериозен регион на Русия, Сибир, е открит женски мамут с тегло 1 тон. Кръстили са го Юка, намерили са го в дебелите ледове. Той е прекарал 39 000 години там. Тялото на мамута е било толкова добре запазено, че дори се е виждало вълната и мускулната му тъкан. Учените за първи път в историята на антропологията са успели да вземат кръвни проби от праисторическо животно. Изследователите предполагат, че най-вероятно мамутът е заседнал в блато, вследствие от което е починал, тъй като долната му част е била непокътната, благодарение на леда, но все пак някои части на мамута напълно са изчезнали. Подобни находки допринасят изключително много за науката. Учени от Южна Корея са заявили, че вследствие от ДНК пробите, получени от тялото на Юка, сега те имат шанс да клонират мамути, като по този начин те отново могат да се появят в наши дни. Ако това стане факт, тогава учените по-често трябва да ходят до Сибир в търсене на древни изчезнали животни. Мумията Еци. През септември 1991 година двама немски туристи са се натъкнали на необичайна находка в дебелите ледове, много добре запазени човешки останки. Разбира се, че туристите в началото не са успели да разберат какво е това. Те са помислили, че това е починал алпинист, но въпреки това, след изследванията, учените са установили, че мумифицираният човек е бил на не по-малко от 5000 години. Откритието е уникално по рода си, защото никога досега учените не са успявали да възстановят напълно недокоснат от времето труп. В стомаха му учените са открили непреработени останки от последното му хранене, което е показало, че той е починал внезапно. В по-напредналите изследвания, с помощта на рентгенови снимки са установили, че в рамото на мумията е имало забит връх на стрела и най-вероятно той е загубил живота си след тежка битка със своите врагове. Малко след смъртта му, тялото на Еци най-вероятно е било покрито с лед и сняг, което го е спасило от опасните хищници в района. И тъй като трупът е бил под дебелият слой лед, тялото е било много добре запазено. Какво са показали ДНК анализите и възможно ли ще е да се разберат повече подробности за мумията Еци, ще покаже само и единствено времето. Ледена девойка. През 1999 година на границата на Аржентина и Чили в ледовете около вулкана Лулаяко на височина от 6706 метра са открили тялото на младо момиче от племето на инките. Изглеждало е сякаш е починала преди няколко седмици. Учените са установили, че това момиче е на между 13 и 15 годишна възраст и са я кръстили ледената девойка. Причината за смъртта й не е известна, но най-вероятно е станала жертва на религиозен обред. Поради ниските температури, тялото и косата й са били перфектно запазени през годините, заедно с дрехите и нейните религиозни предмети. Също така наблизо са открити купи с храна, фигури от злато и сребро, необичайна шапка от бели пера и странна и неизследвана досега вид птица. Открити са и телата на още две жертви от племето на инките, момиче и момче на 7 години. По време на изследването, учените са установили, че тези деца са били подготвени за ритуали, тъй като според историците, инките са избирали най-красивите деца за ритуали. И именно за тази цел към тях са имали по-специално отношение. Древна гора.
Ледникът Менденхол в Аляска пази своята тайна от стотици години. Под него започнаха да се отделят клони, корени, стволове на вековни дървета на приблизително между 1000 и 2000 години. Изследването на тези дървета е наистина спиращо дъха, защото можем да определим възрастта им. По принцип хората откриват само малки проби от вековни дървета на части. В този случай пред нас се отваря цяла гора едновременно. Учените надяват, че движещият се ледник ще освободи останалата част от гората, скрита от човешките очи, която се крие в самото дъно на леда. Изправен пред суровата, но вълнуваща реалност, от 2005 година насам Менденхол се отдръпва средно с 50 метра, позволявайки на древни дървета да изплуват постепенно. Останки от Първата световна война. По време на топенето на ледниците, близо до малкото италианско планинско селце Пейо, хората продължават да намират останки на войници, както и други артефакти, запазени от Първата световна война. В битката, известна като Бялата война, войниците на Австро-Унгарската империя са воювали с италианските сили за господство над планините. Историците смятат, че по време на битката на бойното поле са загинали стотици хиляди войници, много от които не са успели да издържат на екстремните метеорологични условия. Тогава температурата е паднала по 22 градуса, а снежните лавини, които по-късно са били кръстени Бялата смърт, са погълнали целите роти. Много от войниците, които са воювали на това място, буквално са изчезнали. Почти век по-късно на повърхността са открили 80 мумифицирани тела. През 2004 година планински водач става свидетел на ужасна гледка. Труповете на трима войници от Австро-Унгарската армия, починали през 18-та година, са стърчили с главата надолу от леда. Замръзналите останки са открити близо до Сан Матео на 3600 метра над морска височина. А през 2013 година телата на още двама войници са открити в огромната яма на топящ се ледник. Тъй като телата са лежали в дебелит слой лед дълго време, косата и кожата им са били в много добро състояние. В ледника са открити и лични вещи на войниците. Останки от самолет. Нестабилността и променливостта на ледниците се потвърждава от следната история. Случила се през 52-а година в Аляска. Самолетът се е разбил с всички пътници на борда. Той се е разбил в склона на една от планините. Екипът за търсене скоро е открил останките от самолета на върха на ледника. Но няколко години по-късно останките заедно с телата са били заровени под дебелият слой сняг, където са започнали да замръзват. Поради влошаване на метеорологичните условия се е наложило изривателната операция да бъде преустановена. Но след години хеликоптерите са забелязали останките на самолет, стърчащ от пукнатините в ледника. Търсенето отново е било подновено, при което изследователите са открили някои части от самолета и фрагменти от телата на хората. Въпреки това, поради непрекъснатото топене на ледника, търсенето отново е отложено. След което през лятото на 2013 година учените са установили, че от 52-а година насам останките на самолета са се преместили на 22,5 км от мястото на катастрофата, а някои части, поради движението на ледника, вече отдавна са били на дъното. Гигантски вирус. Учените са се натъкнали на изненадваща находка – гигантски вирус, на възраст от на 30 000 години. Открит е в ледовете в близост до Колима в Русия. Според учените, такива вируси са напълно безопасни за хората, тъй като паразитът е само върху амебите. Учените също не изключват възможността в дълбините на ледовете да се намират и други вируси, които да са опасни и за хората. Например, поради глобалното затопляне, вирусите могат да се събудят от хибернация, което може да представлява потенциално опасност за хората. Също така има малък шанс патогенни микроби, които са заразявали древни хора, да излязат отново и да заразят съвременните хора. Тези патогени могат да бъдат обикновени бактерии, лечими с антибиотици или друг вид лекарства. Ако са изчезнали отдавна, това означава, че имунната ни система не е готова да им устои по един или друг начин. Към днешна дата това е най-големият вирус, описан от науката. Замръзнало бебе на вълнен носорог. В Якутия учените са намерили уникална находка. Открили са останките на вълнен носорог, живял в края на ерата на Плейстоцена, която всъщност е започнала преди около 2 милиона години и е приключила преди повече от 10 000 години. Това е единствено порода си в света. По предварителни оценки на якутските палеонтолози, бебето носорог има добра запазеност на меките тъкани и почти здрав череп. Това дава основание да се надяваме, че находката ще отговори на много въпроси относно морфологията и онтогенезата на тези животни. Древни дрехи.
Ето как е изглеждала туниката, намерена на 2000 метра над морска височина, на ледника Ламбрекен. Топенето на ледника Ламбрекен в Норвегия е позволило на историците да си представят как са изглеждали дрехите от желязната епоха. През 2011 година е открита уникална ръчно изработена вълняна туника. След 2 години проучване, изследователите са стигнали до извода, че туниката е изработена между 230 и 390 година след Христа. Вероятно туниката е била носена от войни. Видимо това е бил строен мъж, висок около 1,75 м. Учените са уверени, че глобалното затопляне, което значително ускорява отопенето на ледниците, особено в Норвегия, може да доведе до увеличаване на броя на археологическите открития. Произведено в Индия. Един френски алпинист по време на изкачването си до Монблан неочаквано е намерил много ценно съкровище. Това е било метална кутия, стърчаща от повърхността на ледника Босон. На кутиите ясно е можело да се прочете надписа «Произведено в Индия». Всяка чанта е съдържала приблизително 100 скъпоценни камъни, рубини, изумруди и сапфири. Твърди се, че тази кутия с бижута е била оценена на 377 000 долара. Вместо да изчезне заедно с тях, алпинистът е решил да ги предаде на полицията. След което тези бижута са били депозирани в администрацията на град Шамони в източна Франция, където местните власти са се опитвали да разкрият мистерията на произхода им. И именно намекът е бил скрит в печата, произведено в Индия. По някакво мистично съвпадение в този район на Монблан преди години са се случили две големи самолетни катастрофи на индийските авиолинии. Едната катастрофа е била през 50-та година с Боинг 707, който е бил с направление Нью Йорк, а втората катастрофа е била с направление Лондон. Пилотът неправилно е изчислил височината на полета си и се е разбил на върха на Монблан. Всичките 117 пътници почиват на място заедно с екипажа, в резултат от което всички останки и вещи, принадлежащи на пътниците, са останали там. Експертите смятат, че съкровищата може да са свързани с предприемач, който е имал бизнес с бижута. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте, че долу в коментарите може да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!